всяка година на Лазаров ден и Цветница улиците на Несебър бяха огласени от народни песни и танци. В отбелязването на пролетните празници участие взеха над 100 деца от Обединена общинска школа по изкуствата. В съботния ден, пременени в народни носии и младите лазарки преминаха по улиците на новата и старата част на Несебър, като пееха обредни лазарски песни, с които благословиха за здраве, щастие и плодородие. В края на своята обиколка малките възпитаници на школата се събраха заедно на площад Джулиета Шишманова, където пред жителите и гостите на града представиха лазарски песни и хора. Празничната атмосфера продължи и на Цветница, когато песните и игрите на децата отново огласиха Несебър. Изпълнителите се събраха на площад Месамбрия, откъдето тръгна шествие до църквата Свето Успение Богородично. Там от сутринта се стичаха вярващи, за да запалят свещ за здраве и да си вземат осветена върбова клонка. Сред миряните, които спазиха традицията на Цветница, бяха кметът на Несебър Николай Димитров и семейството му. Възпитаниците на Обединена общинска школа по изкуствата огласиха двора на храма с песни и танци. След още един кратък танц на крайбрежната улица в Стария Несебър, децата се отправиха към моста на река Хаджийск, за да изпълнят ритуала комичене – хвърляне на върбови венчета в реката. Според народните вярвания, момичето, чието върбов венец изпревари всички останали, се избира за комица. Празничните дни в Несебър донесоха аромата на пролетта и много цветно настроение.